Това ден продължава. Васил Пандов от Продължаваме промяната Демократична България вече е пред камерата ни в парламента. Здравейте, господин Пандов. Здравейте. Много се изприказва тази сутрин, да си призная, слушайки и сутрешните блокове, слушайки в кулуарите изявлението на Борисов, Явор Божанков по Нова, Лена Бориславова по BTV. И дайте да обобщим сега. Отворена ли е, защото се говори за отворени или затворени врати, отворена ли е за ППДБ вратата по отношение на ГЕРБ след изборите? Ще седнете ли пак с тях да си говорите за общо управление? Това, което мисля, че беше ясно заявено и от госпожа Лена Бориславова също, е, че разговори са възможни. Това обаче, което е ясно и което Явор Божанков го описа по-метафорично, е, че в тези разговори, ако има такива разговори с ГЕРБ СДС, трети участник няма да има. Кого визирате? Имам предвид Движението за права и свободи. Първоначално, както помним и миналата година всъщност, те не бяха в първоначалните разговори. После, разбира се, поетапно те се включиха до това, което видяхме вчера. Вчера след обед имаше така срещи на господин Борисов и господин Певски с представители на местното самоуправление, кмета на община Ямбол с миньори. И те демонстрираха едно не просто симбиоза, едно пълно преплитане на тяхната дейност. Сега, за да бъдем напълно коректни, господин Пандов, дайте сега, връщам ви една крачка назад. Казвате, в началото ДПС не са били част от разговорите. Обаче в един момент вие търсихте ДПС, за да се случат конституционните промени. Конституционната реформа. Бяха необходими повече гласове, особено мнозинство. Обаче извън конституционните промени имаше и други промени, с които редом до вас стояха ДПС. Дори те артикулираха, че подкрепят това правителство. Когато имаше напрежение с енергетиците, протеста, Певски беше от дясната страна на академик Денков. И такива редица ситуации, в които очевидно вие сте допускали ДПС като ваши некоалиционни партньори. Тук добре казахте, но не съвсем точно смисъл. Поправете ме, да. Не може, някой, който заявява подкрепа, това е парламентарно управление, всеки има право да заяви подкрепа за нещо. Ама вие възможно също я това търсихте, нали така? Не греша тук. За конституционните промени безспорно беше търсена подкрепа, защото е очевидно, че е необходимо мнозинство, което са минимум 160 народни представители. Но тук говорим за нещо много по-голямо. Говорим за управлението, което включва не само конституционните промени, както се видя и реформите в службите за сигурност, в регулаторите, нещо, което не се случи. И всъщност и реформата съдебната власт беше приета макрорамката, така да я нарека, основата в Конституцията. Но това, което виждате последните дни, е едни критики, особено страна на прокуратурата, срещу реформата в закона на съдебната власт. Нещо, което ние многократно посочихме, лесно може да се търси като причина защо отидохме на избори. Сега пак ще стигнем до там, до съдебната реформа и до вашата равносметка и анализ. Кой не иска тази съдебна реформа? Отправихте поглед към ГЕРБ и към ДПС. Обаче, пак ви връщам в темата, дали всъщност подкрепата не сте искали и вие извън конституционните промени. Протеста на земеделците, там на брифинга, пак припомням, бяхте, освен с академик Денков, Пеевски беше там на тази среща с земеделците. Извинявайте, ама върнах тук назад. 13 януари 24-та година Зеленски благодари на Борисов, Пеевски и Петков за подкрепата за Украина. Онази снимка с слушалките са тримата лидери заедно. Защо Пеевски тогава е присъствал там? Не сте ли го вие, как да кажа, легитимирали като част от това управление, като част от подкрепата, която вие търсите и имате едновременно? Пак казвам, подкрепата беше много конкретна и тя беше свързана с промените в Конституцията. Оттам нататък декларацията, която беше подписана за съвместното управление и за този механизъм на ротация, беше между академик Денков и Мария Габриел. Господин Певски, както и Движението за права и свободи, се включиха много активно, но как да кажете, всъщност тяхното участие по-скоро дойде по линия на ГЕРБ, а не на Продължаваме промяната Демократична България. Отчитате ли своя собствена грешка, не ли в лично качество, имам предвид собствена под формата на партийно решение и действия, че сте легитимирали господин Пеевски и ДПС като ваш
некоалиционен партньор своеобразен не в самото споразумение, а в действията, в решенията, в дискусиите, в разговорите. Самия Пеевски каза, че кафета сте пили в кабинета му и така нататък. Сега, това доколко е политическа риторика и доколко нещата изглеждат буквално така, за вас е друг въпрос, сигурна съм, защото изразявате друго мнение по тези, по това изявление на господин Пеевски. Но все пак, собствена грешка, отчитате ли тук? Аз не мисля, че има грешка, защото пак повтарям и колкото пъти да го повтаряме. Промените в Конституцията изискваха по-високо мнозинство. За всички други промени, които се приеха, разбира се, Движението за права и свободи се включваше активно. Но това, което видяхме и което стана ясно вече от много изказвания, и между другото, доколко е легитимиран господин Пеевски, се видя по начина, който всъщност правителството и управлението се разпадна. В момента, в който стана ясно, че трябва да има конкретни срокове, конкретни параметри на промените, както в закона съдебната власт, така и за регулаторите и службите, всъщност управлението се разпадна. И до голяма степен ние го отдаваме, защото ако по пътя на логиката се търси кой са ползите от това, виждаме кои са ползите. В момента не се променя състава на Висшия съдебен съвет в обозримо бъдеще, не се променя на Висшия прокурорски съвет, т.е. никаква промяна не се случва в съдебната власт. По същия начин и с регулаторите. Мисля, че даже господин Пеевски в един момент посочи преди около месец-два, кои са лицата, издигнати от ДПС открито в тези регулатори и в съдебната власт в момента. И тези хора в момента са там. Така че аз не мисля, че имаше легитимация. Добре, причината, заради която казвате се разпаднало правителството и не се е случила ротацията, е съдебната реформа. Вчера господин Денков обяви, че ГЕРБ и ДПС саботират съдебната реформа, а в жертва на това падат и средствата по план за възстановяване и устойчивост. Дайте ми повече аргументи и детайли по това ваше съждение и позиция. Да, конкретно това, за което става въпрос, е, че има няколко акта, които трябва да бъдат приети, за да се получи второто плащане по плана за възстановяване и устойчивост. Един от тези актове са процедурните правила за избор на членове на комисията за предотвратяване на корупцията, новата комисия. Тези правила бяха внесени от страна на ППДБ в Народното събрание. Впоследствие имаше и друга редакция, внесена от колегите от ГЕРБ СДС. Но така или иначе, в дневния ред на Народното събрание те не попаднаха. И в тази връзка това е пряко обвързано и с реформата в съдебната власт, защото антикорупционният орган, който би трябвало да влезе в своята активна роля, пряко е свързан с това, което виждаме и в комисията нотариус, това преплитане на различни групи за влияние в прокуратурата, в съдебната власт. Самия главен прокурор, бивш Иван Гешев, без да естествено, той не можеше да си позволи да посочи кои, но той каза, има групи за влияние много по-силни от тази. И тези групи за влияние са във Върховния административен съд, във Върховния касационен съд. Тоест нещо, което държавата трудно може да се пребори. И от тук се връщам на изхода. Ако се приемат правилата и новата комисия за противодействие на корупцията влезе в своята роля, в своите обувки, това е пряко свързано с плащането. Последен въпрос имам. Сутринта Лена Бориславова пред BTV заяви, че коалиция между ППДБ и ГЕРБ след изборите ще е възможна. Обаче, ако се подпише споразумение с конкретни срокове за реформи, двете партии се придържат към тях. Борисов обаче отговори от кулоарите и каза, абсолютно всичко е загубено след вчера, когато някой си прави предизборна кампания върху моя гръб, да знае, че той е много голям, но и много хлъзгав. Много народ се покатери по него, но и много падна, каза Борисов. А по повод вчера, говорейки за вчера, той визира чупането на всякакви възможности за разговор след оставката на Росен Желязков като председател на парламента. Едно изречение от вас да чуя като коментар. Аз мисля, че това са също, в крайна сметка, независимо от анатомичните метафори, които господин Борисов прави, мисля, че всъщност той в момента е в предизборна обстановка и това е едно послание също предизборно към неговите избиратели. След малко Раян Назарян, заместник председател на парламентарната група на ГЕРБ СДС, ще застане на вашето място и много ми се иска да ми кажете защо, за да издам на нея този въпрос, защо твърдите, че шефът на ГЕРБ е Делян Пеевски? Кои са аргументите ви, за да сте уверени в това? Аз споменах част от аргументите. Когато се водеха преговорите за подписване на новата програма и меморандум за управление или споразумение, както по-късно колегите от ГЕРБ СДС го предложиха,
Всъщност, истинската причина за нас то да не се подпише са реформите в съдебната власт, в органите за противодействие на корупцията и в регулаторите. И нашето твърдо убеждение, че това се случи именно поради несъгласието на Движението за права и свободи с тях. Благодаря ви, господин Пандов, за този разговор. Успешен работен ден. Доколкото разбирам, вторник май предстои извънредно заседание. Има ли нещо такова, което е стигнало до вас като информация? Ами за сега официално председателството на Народното събрание не е свикало такова заседание. Това го обяви господин Борисов. Да. Но предвид това, че една от причините включително за освобождаването на господин Желязков беше, че понякога решенията ги взимат други, а не само той като председател. Предполагам, че след като господин Борисов го е казал, ще има извънредно заседание, което ще бъде обявено. Благодаря ви, господин Пандов, за този разговор. След малко, уважаеми зрители, очаквам Рая Назарян, заместник-председател на парламентарната група на ГЕРБ СДС, пред камерата ни в кулуарите. Докато тя се подготви, заеме мястото си, бъде окабелена, отиваме към една бърза реклама и се връщаме тук за разговор с нея.